Хепатит А. Ей, приятел, погледни насам. Ще ти покажа какво трябва да знаеш за хепатит А. Така ще можеш по-добре да се предпазиш. Хепатит А е известен като болестта на мръсните ръце. Нарича се така, защото това е най-честият начин на предаване на вируса. Не забрави ли нещо? Никога не забравяй да си измиеш ръцете преди да се храниш. Вирусът на хепатит А се предава много лесно. На стайна температура издържа с месеци, дори може да издържи няколко минути във вряща вода. Главният източник на заразата е болният. Той може да предаде вируса при здрависване или да замърси предмети, вода или храни, до които се докосва. Ти можеш да се заразиш с хепатит А, например, като ядеш или пиеш в някой ресторант, където готвачът е болен. Или пък ако се къпеш в замърсен басейн. Бебета и малки деца също могат лесно да се заразят, защото лапат всякакви предмети. Как да разбереш дали си болен? Повишава се температурата, чувстваш се отпаднал, болят те мускулите и ставите, усещаш тежест в дясното подребрие, тук ти е черния дроб, ако не знаеш. Най-характерният синдром е жълтеница, но тя може и да не се появи при една част от болните. Ако имаш някой от симптомите или си бил в контакт с болен от хепатит А, се консултирай с лекар. По принцип няма лекарство, което да атакува вируса на хепатит А. Добрата новина обаче е, че хепатит А никога не става хроничен и отшумява от само себе си. Имунната ти система ще се справи, а ти можеш да ускориш процеса, като поддържаш здравословна диета, без пържени или пикантни храни и без алкохол. Препоръчително е да си почиваш и да не се напрягаш много физически. Не, обикновено няма трайни последици от хепатит А. Вирусът е опасен за много възрастни хора или в случай, че вече има налице заболяване на черния дроб. За всички останали хепатит А е леко заболяване, което отшумява с времето. Просто се пази, мий си ръцете, пази хигиена и внимавай къде и какво ядеш. Но най-сигурната защита остава ваксината. Стига де, по-добре ли е да си болен? Така те искам. Запомни, срещу хепатит А има ваксина.